Така, здравейте, продължаваме с нови епизод. Изиграх целият ход, точно колкото беше преди. И сега в момента започвам с това, ще го правя. И сега не би трябвало да крашне, също така съм направил hard save, така че дори да се прецака, ще може да продължим веднага след това. Веднага, просто записвам на лалбан играта. Зарежем я и айде! Units, on my orders! Така, сега, интересно нещо, което е тук. Е, че като поставим стрелците така и конницата ето е тук така. И може да стартнем играта, да влезем и тези напреде. И защото тези сега в момента ще искат по някакъв начин да се бият с нас. Така, за жалост те си искат да стоят на едно място следователно, но ние ще направим така. Ще изкараме абсолютно всичките стрелци тук на земята. И ето сега започва вече стрелбата. Интересно, не губят изобщо никакво. Това е много странно. Не им вземам абсолютно никакво войска. Това е много интересно. Опа, ето започва вече да им било. Сега другия вариант е да изкараме катапултите. Защото ето стрелците в момента те свършиха стрелите. Quickly!
Okей, okay, това ще бъде. Exit the battle. This was a draw, and Rome does not care about... Окей, явно няма смисъл в момента да го нападам, защото то просто изгубих войска, която ми би трябвало да загубя. Imperator. Who shall die this day? Who shall die this day? Yes, master. Sir. Sir. Your honor. Тук ще ги чакаме те да ме обсажат. Тук също ще ги изчакаме. Тук също сме на изчакване. Awaiting your command. Също с този може да говори с топич. Окей, явно не може. И това ще е край на хода. Ето, започва битката първата с кипите. Да, тези на аутрозов ще бъде. Така. Superior Commander. Въпросът е, за коя дама иска да се такова? Ако е за тази за 25 годишната става. Или за тази Атия 30. Окей. Окей, значи този бич, я да видим с кой е. С коя дама от семейството е. Що не мога да видя мутрата на точи, бе? А, ето. Окей, с 34 годишната. Това е добре. Окей, навед съм. General. Imperator. Е, в момента ще остава тук, да стои в този град. Окей, Лариса има проблеми с... чумата. Най-накрая се сетих. Окей, интересно. Killer waiting for orders. Death approaches. Moving to position. As you command, death approaches. Екатерник! Who shall die? Нищо не може да правиш. On my word. Една армия не може да убиеш. Така. Ready to sail! Ready to sail! Ready to sail! Сега тази армия чива чак до тук. Тази армия ще дойде в тази позиция. Тази армия. Идеята е да подпомогне тази. И този пич сега ще влезе и ще видим какво ще направим от тук нататък.
доста интересен персонаж. Има от всичко по много. От всички тредове има по много. Така, мисля, че от трите вида войска ще е достатъчно. Ще поставим и също и катапултите заедно с тях. С него. Така. И мисля също да събера хоплитите и тях също да ги изпратя тук. Сега въпросът е дали бих искал да ги купя тези или просто да ги убия. Но може би преди това ще е по-добре да взема от тук да направим някаква деформация. Така да му теглим новчето на тоя. Защото решението ни е дали да купим тази армия тука. Или да купя тази армия, която е тука. С този генерал. Sir! Също смисля, че е по-добре, просто ви убием. Да, по-добре, просто ги убия. Така. Нека видим сградичките. Тук ще направим това. Тук си е окей. Тук също. Добре. Също тук мога да направиш някоя друга сграда. Да направим прямо стените да са по-големи. Така. Се не пристигнали от тази страна, това е добре. Явно ще трябва по-шъс тази битка, тук, с скипите. За жалост няма магиите, които... Да убиват генералите. Дали това може би ще трябва да се прикава. Окей, значи има някакви стрелци и така нататък. Сега. Обаче, може би от тук сега в момента ще оставим само стрелците да бъдат най-главна чела на позиция тук. И ето тези. Така. След това кавалерията. След това тези. И ето този може. Може би първо тези всъщност така. Идеята ми е да ги събера да бъдат в правилна подбройка. Ето така. Като нали, оставяме стрелците да бъдат на челна позиция от тази страна. Ще поставим скирмишерите. Оп! Играта пак ми заби. Страхотно. А, не? Не е забил май. Окей, добре. Явно се опитал да ги клипне
тук в това в стената. Но нещо не му се е получило. Така, и този град наистина има нужда от по-добри стени. И така, ще остава, значи може би цялата армия от тази страна. Тази усилия ще остане също от тази страна. Така. И вече може би ще приготвим част от, от войската да стане от тази страна. Примерно. Само тази част от кохортите ще ги оставим от тази страна, а другите ще бъдат под готовност да излезат отпред. Даже може един от игалите също ги оставим от тази страна. Ето нещо от сорта. Останалите ще бъдат от другата страна. Защото причината е, че... Send them to fight! Disheart the enemy! Обаче ме много притеснява тази армия, че аз не цъкна копчето за автоматична битка с тях. Смисъл за не автоматична битка. И сега в момента те ще влезат да събият и ще всъщност ще загубим невинни душички. И ето сега започва с яката музика. Но... Такъв тип музика е от 2003-2004 година. Много е добра, много е яка. Която вземаш просто и това мелодия на тъпаните, заедно с такава на... като на гадулка, нещо може би. На такъв изструнен инструмент. И заедно с чинери, с малко който, с малко вайб на такова. На... На оперно пене. Така. Така, и виждаме за жалост, че те решават да влезат чак в гората, така че ние ще трябва да изкараме стрелците си и всъщност ще вземем цялата конница и ще се възползваме от това, че оставиха цялата си артилерия. И ние сега в момента ще я отнесем като ураган Катрина на щатите. И те всъщност решиха да се разбягват. Това е интересно. Но поне ние успяхме да им вземем това. И сега в момента просто ще оставим да избягат. Няма нужда да ги преследваме, да жертваме конницата си. И всъщност те изчезаха изцяло. Интересно. Това е много интересно. Изобщо изчезнаха от мапа. А ето ги. Ето го. Това е добре. Така.
Че сега... Трябва тук да погледнем тази битка тук. Въпросът е, че може би тук ще е по-добре. Да се пробвам да подкупя тази армия, примерно да убия този генерал. И след това просто да им кажа, окей, бичо е по-добре просто да се махнете. Може би тя е по-добре да ги разтуря, защото имат много стрелци. Аз нямам кой за колко много конеца вече. Въпреки това идва тя. Брайб, нека видим колко ще излезе. Окей. Явно няма желание. Да им предложим брайб на тия. И те също нещат. Добре, значи ще ми по военния начин на битка. Може би само че трябваше да дойдат тази страна. Ето така. Сега с този вече убих един. Вече с тази армия така. Само че няма да я пушим в момента, веднага ще застанем с тези. Тук така може би. Асасин реди. За жалост обаче няма как да стане. Тая битка по този начин ще трябва да изиграя за жалост. Добре. Няма как конницата да помогне. Защото той реши да излезе отново кофти ъгъл. There stands the army of the Egyptian pharaoh. Worthy foes to a man. Така. Сега виждаме обаче, че те ще имат много голям предимство, ако се бием тук отдолу, така че ние ще ръщим да се качим да е тук отгоре. Така че ще поставим цялата си армия тук и ще се опитам да се качим тук. Нека вземем конницата. Като тази конница ще я поставим нарочно е тук отпреде. След това ще съберем всичките стрелци, които имаме. И ще ги поставим от тази страна. Като разбира се, ще ги направим да бъдат малко по... средоточени. Ето по този начин. Така, тази кавалерията тук точно преде. Тези обаче сега, тези ви интересно. Трябва тези да ги видим. Как да ги поставим след това. Тази кавалерия тук. И тези ще бъдат тук по този начин. Тези ще стоят предна линия, предполагам. И генерала от тази страна. Така, сега в момента те са застанали по много странен ъгъл. Сърпа ще вземем и ще ръщим те с конницата ни. Тези по същия начин, като те ще изключим. Man will be busy today. The enemy have brought more men to the fight. Ще кажем, скачайте напреде. Пичове, трябва да стигнете до тук, да ще ги поставим да бъдат последни. И сега в момента, защото тези повечето са меле единици, те ще бъдат форсите с нас да се бият, или поне ще отидем от тази страна тук с конница ни като цяло. Така, нека ги стреляме още. Да ги накараме да се движат. Има много голям, много съм далеч извън полето, което е добре за нас това. И така, защото предполагам, че никой няма да реши да напада от тук, от планината, нагоре, uphill, ще поставя фалангите от тази страна. И ще ги поставя само на 4 редици, ще им поставя да бъдат, да формират фаланга. И
О, те издигнаха ниво, това е много добре. Така, тези от тази страна, тези ще ги поставим от тази страна, ето и така да защитават. Да, правят една хубава защитна позиция, където ще поставим също с стрелците. Ще поставим тези, които не са кой да е колко голямо количество от тази страна. И така, сега. Сега Urban Cohort ще поставим точно зад тях. Зад тези. Те ще бъдат като морална подкрепа. Другите Urban Cohort ще ги поставим до тук така. И тези преториане. Един след друг ще ги наредим ето тук. Шахматна позиция. Kinda. И ще им кажем да са по-забързи, защото виждаме как те решават да ни нападнат вече. Така. Така, сега стрелците трябва да ги поставим също. Тези трябва сега да ги отдалечим назад. И тези преториани да ги поставим тук отпреди и тях ще ги поставим да бъдат в битка. Виждаме тук, че един решава да се бие с нас. И ние веднага приемаме такъв тип битка. Така, ето виждаме в момента как те всъщност ще решат да се бият точно в куплетите ни. И тези Urban Cohort ще поставим по този начин. Така, сега тези ще ги разбягам назад. И сега тези наръчно ще поставим така отпреди, ще ги кажем да формират достидо, за да може да оберат абсолютно целият демидж, който ще пуснат тези. Като разбира се, ние ще разчитаме на нашите стрелци да победят техните. Все пак имаме 2, 4, 5, 6 така с стрелци. Обаче виждаме тук, че нещо се случва от тази страна. Решава да се разпадне фронта ни. Първо някаква причина. Може би защото и колесиците са нападнали тук. Но това е интересно, че всъщност се разбягаха и умряха повечето, които са. Значи хоплетите са се свършили работата и сега в момента, ако успеят да задържат още малко, ще успеят да убият цялата тежка кавалерия, която е. Виждам обаче, че никой не ще нападне тието студо, които са. Това е малко разочароващо. Сега в момента ще започнем да ги стреляме с абсолютно всички стрелци, защото това е генерала, който е. И даже от тук, сега в момента ще помолим генерала веднага да дойде в този участък тук, от тази страна. И виждаме как
те решиха да нападнат студото тук. Но както виждаме в момента, студото също все още се държи доста добре. Това е страхотно. И тук... В момента може би ще накараме тези да се... Да се предадат, ако направим един чарче ето тук, така по този начин. Това, че също може да стане. Така че, нека направим този болт чарч, както се казва. Така, тези малко ще влезат в битката. Това е страхотно. Сега в момента на тези ще им кажем да стоят и да се бият. И през това време ще нападнем е тука. И с тези също ще влезнем да се бием. Така, тези ще ги дадем също напред. И тези също напред. Be praised. The enemy general is killed. Fear makes a home in our enemy. Така виждаме в момента как само че обаче тук тази част на битката дезинтегрира, както се казва. И заради това ще вземем нашия генерал и веднага ще го изпратим от тази страна. Докато ние използваме момента и унищожим всички от тази страна. Добре, за момента и двата генерала вече ги победихме, това е много добра ситуация. Сега обаче трябва да видим как да се справим с тези всичките, които са. И едната ми идея е просто да използвам тези урбан кохорти да влезат веднага в битка. The enemy general is killed! Fear makes a home in our enemy's hearts! Така. Виждаме, че те започнаха да се разбягват всички. Това е страхотна новина за нас. Добре, и те също се предадаха. Сега е много важно да може ги преследвам до край. И виждаме, че само наемниците са се предали. Са тръгнат да бягат, така че това е добре. The enemy army is in flight. Pursue them and drive them from the battlefield. Of course we do. За жалост обаче няма как да стигнем от нези там. Единственият вариант е тук да се опитаме да стигнем тези. И ще приключим битката, защото няма как да. Така, добре, идеално. И разбира се, крашна играта. Страхотно. Аз за кво игра? О май гаш. Окей, пак 30 минутно клипче ще бъде. После ще го продължа след като приключа тази битка отново. Окей, съжалявам, ама какво да правим? Те клип ще бъдат постоянно просто крашва играта, решават така да направим.